Давай. Така, сега да загреем. Загрейте, господине. Айде. Ей, без малко. Без малко, без малко. Пак без малко. Господин, няма ти късмет. Еми, нямам. Какво да се направи? Не, Живко е по-добър от вас. Живко е най-добрия. Той е да бест. Ема три пъти, от три не вкара, той има още два лъпта. Ей, сега да почна да слези. Ритай тук, ритай. Дай, виж, шут. О, браво! Море там, защото са на скъпи маратоните. Два пъти, без малко пак. Другия път, другия път пъде да погледам. Поне някъде да свикам. Сори. Айде, господин, да се пробвам аз. Един, два, три пъти. Я подай само да вкарам. От вратата. Ама гледай да празна врата от втория път поне да вкараш. Само подай. Централен нападател, Живко. Шут. Заеби. Господин, вземете с телефона. Не, аз не. Добре, Живко, ти си. Излагация голяма направихме. Така, господин. Изявление няма даваме, да се кефам. Да, малко зле тръгнахме, нещо не е добре. Крив мерник, значи не ще ти монстър, господине. Аз имам виричка, видях какви мезета съм си накупил, ще седна сега по спина. Добре. То много отстрани беше. Ние с тези маратонки не ще ги скъсам. То няма да се скъса там. Аз с левака не му бил. Това време нямаше мрежи. Беше без гържено време. Дай сега, дай. Дай, господине. Ти си да те видим сега от тройката. И педалска са ми мрежи. Махма им да еба. Опа, оцелих ти мрежи и то от двойката. Нищо ли е това? Сега просто загрявка. Ето. Така. Едно, две. Ами ще се разделите един. Този път добре беше. Аналната е виновна. Аналната само тя е виновна. Два път чекат на килима. Така казваше брати така казваше. Това беше велико. Ти не такова не бой. Не, господине. Идват за нас. Полицията идва за нас. Ако хванат три пъти поред, ще получи парче писа. Добре, ритайте, господине. Така. Това е. Сори обаче. Много сме зле. Този път почти. Това път ги убивам по-далеч. Добре. Оттам ли е? Изсили са малко. Ти път поред се случайно да вкара. Може и да вкара, то всичко е възможно. Доспи. Тя става, ама. Да сте снимали ваш летие. Да. Добре, айде аз се про. Кой ще снима сега? Айде, господине, знаете как? Да, господин, давайте. Да видим. Пак три ударчета. Айде, 4, той Живко направи 4. Дано Шака ми помогне маратон. Шаки, дано. Без малко. Още 3. Да ти нямаме милиони, защото не оставим да спустим. Не сме станали. Тя трябваше да играе за го догоре, ще да вземем 50 000 орнаменти. Без малко пак. Днеска не ни идем. Просто не ни идем днеска. Господине, още два удара имате. Браво, ама откъде? Ти беше яко.
Брутална идея. Ето така, ето от тук ме вкарам. Анални. Ма не се силайте, господине, по-малко бе. Не видиш живот. Поне оцелихте таблото. Таблото оцелихте. Излезна ли? Още два удара, господин, и аз съм наред. Ще ме накарате да изпия половин монстър, да добия сила и да ви бия всичките. Анални. Сори, господине. Още един удар, последен. Не. Мой ред. Мой ред. Ти не мога да Не бъде. можа да го снимам. Ти не можеш да бъде. Това не може да бъде, баси. Тие си едно да заложи с тези последната минута има, не? Да. Ти ще... Ма. Абе, не върви. Баси, не върви днеска, бе. Не върви. Как няма сили? Монстър, че ще пиш. Ще късам мрежата още два пъти и си варим. Как бе, ние сега почнах. Ние нали почнахме, бе? Анални. Аналните. Аналните изорди. На аналното животно. Хайде, Живко. Сериозно ли? С голям зор. Летече. Господине, какво правите? Да ми разлейте монстъра, бе? Ама разлейте си с Живкото, я да го питам, той ще иска. Аз се чуя да пия. Пи, бе, като искаш. Живко, ела. Да си налево шишето, ако иска. Ето. Айде, давай. Оттам няма вкараш се. Добре. Браво. Браво. Добре, не е лошо. Така малко. Ето. Не пием алкохол. Нещо друго е. Добре, че той не мереше преди, да виж колко няма. Варил дари монстър. Такъв кара два гола и... Варил дари монстър. Направи хейтър към оня ме, после още го помни. Живко варил дари, той ще прелей бат мишани. Дай да не му вкарам тук от другите. Не, на боца. Не, другия път нашо тук. От този център, който вкара 5 пъти печели. Ставай. За фалшиви пари. Добре. Добре. Фейк мъни. Хубаво време, виж, баси тъмните облаци. Отвънка. Да, Охо. Далечко е сега. От единия край. Чакай, с тези чепици не мога, бе, човек. Те са баскетболни, те са маратонки. Браво, тъй добре. Трябваше да си взема New Balance, мамка му, аз не го взимах. С тези не мога, те са по-друг модел, таки с високи и неудобни. Монстър, бе. Още един аз имам пари, с път вече аз черпи, става. Мале, добре, хайде да видим. Добре? Добре, хайде да видим. Искам да идеш ти. Хубаво, бе, хайде. Само съм... Ти било джънк фуд. Кой тази джънк фуд? Има джънк хора, ама. Нали да шпак. Да, бе. Please. Please stand up. Дарил Slim Shady. Дарил Slim Shady, така. Cheers. Айде, cheers. Тук тримата. Ай. Ето и така, това е. Се нарича за спорт. No alcohol, without alcohol. Само за спортист. Не е лошо. Монстърчето бива forever. Че пише free sugar пък.
Он не си купува белия мост. Кой? Чуват ли педал? И аз си купувам такъв. подари три. Не free sugar, пише zero sugar. Зиро. Нула захар. Да, без. Господин, ще прави ли да... Зиро Мадам, шугар. че аналата е пълна отвътре, от котарака и от капсулата. Не, Капсулата е аналата напълно. ще го скъса. Ако го пипне, спомними думата. Няма отърва. Тя го иска, да. И то ме... Не, в моята кола. Аз един път я качвах, ама заради Нетко. Тя не че монетизира, ми верифицира канала на Нетко с нейния телефон. Къде отиде, Живко? О. Дай сега ти спим и се започва. Ох. Живко. Леле, мале. Не съм и чак май. Оп, добре. Very good. Ще я догоним, няма проблем. Да, ме за волейбол, дядя. Да бе, той има и за волейбол. Да. Волейбол ще го убия. Бяхме находили на ония волейбол, ма. То щяхме и футбол да играем, ама. Тук става за футбол. Става за центъра. Да, става. Горна в градската има. Има специално игрище за Градската не е лоша, ама... А така... Така. Ами това е за този клип, много дълъг стана. The end.